Ежедневно послание за астма. Астмата е зовът на душата за свобода. Душата говори чрез дъха на най-финната нишка между живота и духа. Когато нещо ни притиска, задържа, когато не си позволяваме да дишаме дълбоко и да живеем свободно, тялото започва да шепне чрез въздуха. Затова позволи си да вдишаш живота, да се освободиш от старите страхове и модели на поведение, да си върнеш правото да дишаш с пълни гърди. Освободи се, пусни всичко старо. Когато пуснеш всичко старо, ненужно и което ти тежи, ти ще влезнеш в диханието на живота и ще започнеш да дишаш. За лична консултация и енергийно лечение се свържете с мен лично съобщение.